И здравейте, това е Zippercraft, аз съм мистер Летсплей, ще завършим оцеляването. Да. О, чакай си взем кирка, помня. И Калстоун, ако има да се вземе. Добре. Няма проблем. Се гледаш от честа, че няма. Няма. Чакай. Яни пръчки. От честа за Калстоун няма Калстоун. Сериозно. Я ви не. О, мъга време. Епа, аре, хуй, копай. Чакай. Чакай, бе, ти стати нещо. Какво, ами. Стой. Това всичко вкарва в това. Ама ела нагоре, виж. Колко път ни чака. Мале. Давай, не се спирай още тука. Давай. Давай, ходи и гледай. Ама га. Давай, бе. Виде. Още има, още. Абе, не е нужно всичко, аре. Не е нужно. Всичко, че го направим. Добре, да. Ела да виж най-долу колко съм направил, бате. Най-долу всичко съм направил. Гледай колко съм направил, бате. И то сам. Мъга. И надолу има още. Всичко си напи. Чакайте. Боби ми пише. Кой? Боби. Ли знаеш, че в Рапса снима каквото си пуснал? Не, само играта. А? Само играта. Не е верно и скайпа. Не. Ще си го Това е виж. една сервера, ами. Так, ладна. Ай. Леле, уж ми става като гледам това колко трябва да го правим. Колко има се правиме. Колко кабелстон ни трябва. Стене, кога че свършим, нали? Да. Ако не и утре, че го правим, днеска няма да снимам още един клип, как сме го довършили. Утре, че го снимам. Не е проблем. Гледай, останах без камък. Аз имам някакво. Сега трябва хум да копам. Първо, че си анджантнем кирката. Да добавя ли бовет и твърдите много? Добави го, ама така нищо не кажа, какво правите, някакви такива да провали клип. Напиши му, че снимаш и да не проваля клипа. Аре, навънка е. Не знам
А? Имам. Какво? А вие с тия клипчета... Какво ти казах, Яни? Нищо. За кое бе? Нищо, нищо. Говорим си е така. Ама Яни не чува. Аз му казах нещо, ама той... Нищо, ето. Да го направим това. Аре, навънка, ама след малко навънка. Нека да е до Last острите после, бе. Айде. Ама вие че дойдете, защото аз сам не мога да там, че ми е скучно. По път, че ми е скучно. Това е Стенли. Ако не го знаете. Кога? Къде е? И къде? И кога, и къде, и как? Вече почвам да строим със слабове. Не се мърда. Вижте колко е грозен и става за нищо. Кое не става за нищо? Ставаш модел за подражание. Да. Опа. Иди го пато. Я пати. Това ли още го правиш? Да. Опа! Сега идва! Абе. Тук съм. Какво, Алекс ли у вас са? Не. Не бе, говорим на Боби. Това е като... Я така айти. Тук е много дълъг типор. Ето е 15 минути. Не знам. Колко. Чухом, нека я купам, че така не може. Седмо ниво, след малко чухам да си енджантнем кирката. Аз след малко чухам да си енджантнем кирката. Какво си енджантваш?
Кирка! Точно е. Епа, Каква кирка ще енджентваш? според те каква може? Нема камен. Камен. Довиждане до...